Иван Вазов, апостолът в Премеждие. На мястото, дето днес се красува княжеския дворец, на 1871 година стоеше старият валийски конак със своите лоши, сбутани, с неправистени здания, снабдени с вехти чердаци, коридори към тесния послан с камъни двор и със своята голяма дървена порта към запад, вардена от двама стражари, отляво на която стърчеше джамия, а отясно се зеленееше голяма върба с увистани до земята клони, що едничка радваше погледа тука. През един хубав юнски ден, в нея година, из конашката порта излязоха вкупом няколко заптиета, спряха се на малкото мегданче там, пошушукаха си някое време, па се пръснаха по разни посоки. Един от тях, познатият Алича Уш, чернокош, брадат с грубо и подпухнало лице турчин, улови чаршията, днес търговска улица. Проби си път през шумния върволяк, който гъмжеше изтясната, с притиснати и ниски редове от бакалници и дюкяни улица, като се вглеждаше внимателно в някои лица. Когато пристигна при хана на Трайковича, той ви изгледа изпитателно, както и кръчмата му, попипа машинално револвера си и пък като се убеди, че е на мястото си в калъфа, потегли да влезе в хана. Току в същия миг едно заптие се задаваше от среща му. Алича уж се спря до вратнята на хана и го възчака. «Какво научи?» – попита го той ниско. «Прегледах, но такъв не намерих», – отговори заптието, като си обриса с кърпа изпотения бръснат врат. «Ти гледали добре? Запомни ли хубаво? Около 25 годишен, рус, сивоок, мършав, средна ръст и с черно секо. Иди на другия хан. Най-много гледай очите. Сиви, много сиви!» Гълчеше Алича уж наставително, а очите му играха на четири и забележаваха кой минуваше край хана и кой влязваше в него. «Разбраха ли, че уж?» И заптието отиде. Той разговор между двамата заптии се отнасяше за Васил Лески, когато търсиха да уловят. По това време неустрашимият апостол беше дошъл от Пловдив в София под предлог, че е търговец на Вълна, та устрояваше комитета, който по-късно стана исторически прочут по обира на турската хазна при араба конак. Софийската полиция, предизвестена телеграфически от Пловдивската за това, беше цяла на крак. Рояци и заптията бяха пуснати за него. Алича уж най-живият и съобразителен от тях ръководеше дирането от няколко дни и даваше нужните наставления на полицейските хора заедно с точното описание на лицето и обликлото на революционера. Проче дяконът се намираше в голяма опасност, винаги дързък и безстрашлив до безразсъдство, убеден в кекавостта на турската полиция, самоуверен, може би веруш в звездата си, тъй като до сега безброй пъти беше се изтървавал с ногтите на враговете си. Той нито подозираше, че е подушен, нито приятелите му града знаеха това нещо, за да му дадат по-сигурно убежище. Острите погледи на Алича уша се втренчиха изпитателно и в Илчовото кафене, което беше залепено до Трайковичевата кръчма и той влезе в него преди да влезе в хана. В кафенето имаше четири души. Един гост, българин, едър, дебел, във френски дрехи, който пушеше на ргиле на пейката. Илчо кафеджията, който точеше един бръснач на ябелието, а пред огледалото черакът му бръснеше един гост, обърнат гърбом към вратата, с руса коса и черно шаечно сако. Той беше Васил Лески. Алича уж поздрави българина с наргилето, когато познаваше. Отиде при кафеджията и го попита с равнодушен уж вид, но ниско. «Няма ли тук в хана, Илчо, един търговец?» И турчинът направи описание на лицето и дрехите на дякона. «Не знам,
Али че уж, аз в хана се не меся, отговори кафеджията и продължаваше заниманието си спокойно, защото той не познаваше Левски и нито се интересуваше да разбере, защо Али че уж търси такъв човек. Един сив, сух, повтори Али че уж, като машинално хвърли очи към Левски, на когото само гърба можеше да се види. Той разговор станал с нисък глас. Биде чут обаче от другите в кафенето. Ръката на чирака затрепера, бръсначът се разтресе в нея, като че иска да падне. Лицето му прежълтя от страх. Бедното момче познаваше, че бръсне Левски. Но още повече се беше изменило лицето на едрия българин, който на пейката дърпаше на ръгилето. Той беше побелял като платно. Той беше господин Христо Ковачев, приятел на Левски, и сега виждаше, че дяконът е изгубен. Лицето на Левски, което се отразяваше в огледалото, остаеше тихо и спокойно. Нито една жила не трепна по него, нито едно вълнение не пропъпли по ледената му физиономия. Това необходимо, извън човешко самообладание, го не напущаше и в най-страшните опасности, с които беше насеян, неговият невероятен, премеждлив живот. Али че уж седна на пейката и запали цигара. Какво си ти, Христо ефенди, болен ли си бил? Попита Али че уж софиянеца, като изгледа побледнялото му и развалено лице. Ба, Али че уж, да, не, от горещината, измънка замаяният Ковачев. Момче, дръж хубаво бръснача, че ще ме порежеш, изгълча строго Левски на момчето. Турчинът се извърна неволно към черното сако на апостола, па почна да се разговаря за дребни работи с Ковачева. Той е проклетник, чака да си свърши бръснането, па да изгледа дякона в лицето. Изгубене, помисли си Ковачев. Но в тая критическа минута примерът от спокойствие и хладнокръвие на дякона го ободри. Едно вдъхновение му дойде. Той си спомни, че Али че уж има една малка слабост. Пиеше. Той го покани. Една ракия не пиваш ли, Али че уж? Турчинът прие. Той люхна 25 драма ракия, замляска с измокрените устни и с посветлели очи, с клюмване, отговори на поздравлението на Ковачева. В горещо време ракията прохлажда, забележи пак Ковачев. Не заповядате ли още? И без да чака отговор, заръча нови 25 драма, турчинът изпи и тях, като си изжабурка шумно устата с вода. За да му отвлече съвършено вниманието, Ковачев заразправя ниско, с лукава усмивка, някаква си сладострастна история за една шалвърлия софиянка, известна по леките си нрави, от което се изпълниха злага очите на сластолюбивия турчин, който изпи още едно петдесетниче без да мигне. Сега е минутата да изфиряса без да го сетят, мислеше си Ковачев, като хвърли бърз, знаменателен поглед на Левски, който стана от стола си и си поправеше вратовръзката пред огледалото. Но той с ужас видя, че Левски, вместо да се изхули тихичко, обърна се с лице право към турчина и стърси си и взе да плаща на момчето. Али че уж неволно се обърна и го погледна, сивите, ясни, спокойни очи на апостола се срещнаха с Алиловите. На Ковачев космите штръкнаха на главата, но той се окупи и завчас. На здраве, поздрави той Левски учтиво по обичая. Честито челеби! Поздрави го и Али че уж с едно небрежно широко темане, па се извърна пак към събеседника си и продължи лакомия разговор. Левски
излезе из вратата. След половин час Алечи уж си спомни мисията си и остави Ковачева да влезе в хана, за да продължи дирането си и да изгледа гостите. В същата тая минута три заптиета караха с победоносен вид, с щикове на гърба им петима души изплашени българи, уловени в разни ханища. И петимата бяха руси и с черни сака. Ковачев пред вратата на Илчевото кафене изглеждаше смутен тия жертви на турската дивотия. В същото време един дрипав шоп водеше един кон, натоварен с въглища. Не сакаш ли да ми купиш кюмуро, бе? Оно ефтино ти го давам, извика шопът. Ковачев го погледна, па се вкамени. Лески, извика той, като се озърташе плахо. Нечем, скапо, не сакаш? Твоя воля, господине! И шопът поведе полека коня си напреж. Слушахте Иван Вазов, Апостолът в премеждие.